Те всички, които ни гледате, аз съм Фарко Кола и... Да, и тук ще видите нещо по-различно. Ферма, кактуси и това оглемено. Оглемяхме, когато снимахме, само че нашия приятел Fire Coca-Cola му се бъгна клипа. А на мен и заради това трябваше да го рескаме. Иначе щях аз да ви покажа на нашата гледна точка, само че моите клипове са така по-къси, само защото от тази гледна точка. Да. И сега, имаме каменни инструменти. Аз ще обера фермата за Sugarcane. И в този епизод... Виж! Фермата отново порасна. Дървото! Брат, ти заседнат листата на дървото. Не, чек, ти слагаш тъмън това и дървото порасна. Дръпни са, аз го щупя. Все пак имам... Аз чупа листата. Аз все пак имам такова. И то... Без знам. Ако видите, ако някой от нас това честа, ще видите, че имам и два компаса. Не знам, един път, Два саплинга. един в мене. Абе, аут! За какво съм се наврял точно до кактусите? И имаме колко саплинга имаш, че? Два. Слагай ги в честа, аз имам един. Посади го. Имаме ето виж. Аз посадих. Имаме едно компасче. Славчо, искаш да изчезна? А? Искаш да изчезна? Не. Къде са ни саплингите? Саплингите са в честа. Имаме общо 7 саплинга. Не ми показва, че имаме един. Верно. 8 саплинга. 8, да, 8. Добре, сега аз ще остана да копа. И в този епизод Не знам, ще направим... Клозет дължа ли беше? Да. Да, клозет дължа. Само че ще трябва да направим една елегантна, да се каже, пътечка. Абе, сто толкова са бави този дженерейтър. Гледай сега колко са бави. Гледай се. Гледай сега, гледай. Мира така, че камъка ме избутва към лавата. Да, 2 пъти през миналия епизод стана това. Добре, аз... Чакай, 15, готов. Абе, престани, бе! То само минава към лавата, добре. На къде ще бъде това? Да направим тук, виж, оголемих 4 блока, нали? 1, 2, 3, 4. Не, ти тъпи, тук напред да бъде. Напред. В смисъл е тук 4 блока. Не бе, една пътечка така. За какво не е пътека? Защото там някъде ще правим наблюдателната кула. Не, няма бъде наблюдателна кула, ще бъде нещо като Expo Grinder. Той изобщо тук спълват ли са чудовища? Да, ама нали ние сме осветлили. Добре, стига ли толкова дълга пътечка? Или още? Аре, нали кула? Пътечка и после кулата. Още по-дълга ли искаш пътечката? Пътечката стига ли толкова дълга? Добре, чакай да я запълня. Да направим ли? Топа няма да стане. Още един XP Grinder. Ще стане. Може да няма... XP Grinder ми Cobblestone Generator. Да, наистина, ама няма. Няма лава. Нали имахме 2 кофи лава? Да, наистина, някой се бъгва. Добре, ама така, значи ето ти дървото и малко копай. Аз да правя, ако да правя. За какво ми е това дърво? Защото нали малко да копай. Аз тук леко ще направя едно дизайнче. И да... Почвай да правиш кулата. От какво ще бъде кулата? Чакай, че пак ми... Сега трябва да делитвам това, което съм направил от стария клип. Трябва да го изтрия. И сори хора, клиповете ми са по 1 минута и 7... И... Скоро клиповете ми ще бъдат 7 минути и 57 секунди. Защото си изтеглих играта Don't Starve и нямам място.
И да... Добре, аз почвам да рекордвам наново. Какво са ютубър, аз съм от това преди мене. Вземи камъка. Да. И сега решихме в този епизод да правим пътечка. И аз правя дизайн. Добре. Имаме 12 камъка. Така, тук малко да направим, да огледим територията. Колко блокчето ще бъде дълго? Колко? Те така. Добре. Колко са? 1, 2, 3, 4, чакай, 5 купчета, 6, 7, 8, 9, 10. А пък колко купчета ще бъде такова широко? Нямам си на представа. Ети още 5. Добре, знаеш какво забелязах? Ние сме копали тук само 10, ами от другата страна. Няма да дойдем по-хубаво да изглежда. Добре, значи. Колко купчета да бъде дълго? Малко го направи. 7. Ама да пак ли да правим да макам чата, бе? Добре, така. И как махаш чата? Да не се вика толкова много. Все малко. Значи, натискаш Escape, Options, Video Setting, т.е. Multiplayer Settings и Opacity, намаляш на колкото може по-малко. И чат? Opacity. Скрит махнат. И сега как ти изглежда чата? Няма никакъв чат. Да. Ще ми дадеш ли малко кабел само? Ей сега. Аз ще вляза тук да видя колкото е само. Къде си? Фърлих ти го. В водата. Чакай тук. Къде го хвърлиш? Така, 11. Ще направим 7 купчета. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Казах 7 купчета, продължавам. 7, 8. Добре, последно 8 купчета. И за какво правим пътека, а не кола? Аз почнах тук е мястото за колата и тук ще правим кола, ето. Като и е пътека. Мисля, това е пътеката към колата. Това тук е пътеката. Вече отидете и те съм го правил. Ще бъде с такива, Ще бъде платформата, ще бъде земята на колата. Ще бъде с такива стон слаб. Кое? Отстрани на пътеката ще бъде с стон слаб. Как ще ги слагаме като пътеката е само 2 купчета? Сетих се, добре да. Копай. Ето колко се събра. Брат, искат минионите. Има един мод Minions и значи те копат и после им цъкаш дясно копче и те ти дават нещата, които са събрали. Има такъв мод. Добре, ето сега пътечката не става готова. Гледа си бира в все пак забрах да сменя скайпа. Нищо не сте видели. Добре, давай. Чакай, сега съм връщам. Добре. Сега не се хвърта. Що беше пътък по-дан? Далеко е. Wow.
Добре, ще се върна, когато... да, КБГ се върна. Върнахме се... Добре. Дадох и още камъни. О, един саплинг. О, един саплинг, супер. Само 16 камъка ли си събрал? Да. И сорки бяха, пък те трябва да продаля. Сериозно е само един саплинг. Не може ли поне една ябълка? Колко саплинга има? Нула. И аз имам само един. Чакай. Фейл. Готово. 9 саплинга. Пак не е зле. Добре, аз продължавам на това. Ти остани да копаш. Аре, бе. Добре, хора, скоро ще завърша наблюдателност. Как казах, скоро ще завърша епизода, сега скоро ще завърша епизода, ама казах, скоро ще завърша наблюдателност. Ти да изпомисли, че завършвам епизода. Сега като завършим наблюдателно такова. Там не е наблюдателно, ако е такова. Не знаеш ли. Колко каблстон имаш? Колко каблстон имаш? Колко? 6. Аз сега ми ги дай ми ги всичките. Толкова ще ми стигнат за слабовете. Сега направим и слабове. О, ще стигне за цялата пътека. Даже ще го закръги. Значи аз и тези направя. Добре. Абе, ти ще ни е целта за начало. Без толкова, защото те ще почват да се спамват чудовища. То ние като ги бутаме от света... Пак ще не. Идват чудовища, ние почваме с меша. Прас. Добре. Леко да би смаха. Окей. Аре, копай още малко каблстон. Значи изкопай 3 каблстон. Оф, това е много прецакано, че гори. Именно, ама това е единствения, това е един от единствените начини за правене на каблстон. Не, това е единствения начин. Не, има и други начини. Кажи. Те са много по-трудни. Спистани и хем подобни. Не, по-добре спистани. Ти цъпли сме, то пак има такава лава. Значи ти копаш и... както е. Значи ти цялото ли да го заградя с такова? Да. Не, благодаря. Наблюдавам. Нали знаеш тук все пак... О, да, наистина разбрах сега. Даже ги направи. Та вече няма да слагаме стенички, ами сега ми дай каблстон, бе. Даже ги направи като по 2 реда. Дай ми един ред, дай ми... Не по един ред, че. Але така да не падат зомбитата от света. Нали знаеш, че ако можех направо как да слагам каблстон? Ами... Ти сам искаш с този слабо. И как ще падат, като ние ще го правим на стълби. И пак ми спира към тасята. Това прекъмва. Ето каблстон. Добре. Аз не оглемявам стената, знам. Сега ще му изкипя едно чудовище с пан в този момент. И аз падам. Вземи 2 камъка. Добре, аз само не така, че скоро ще трябва да става мисля. О, скоро ще завършим платформичката тука. Миньон! Идвай. Имам работа за теб. Щупи тази каблстон. Тръгвай. Кой? Аре, бе! Кой? Този, там. Там. Дете го соча, дете съм върху ми ака. Добра работа.
Нищо ничего. Дай ми 5 диаманта и ще... Не искаш ли малко много? 5 диаманта. Добре, дай ми 3. Диаманта. Да. За какво ще За са? награждението. Защото аз ти помогнах за един блок. Този един блок, знаеш ли скоро ще почва? Какво? Ето това е един сърдечен подарък от мен. Ела, гледаш ли? Да. Ето това е сърдечен подарък. За първия дай. Кук. Ами тук е. Добре. Добре. Айде, лаби тук под земята една битка, искаш ли? Който падне печели. Пази сам. Готов. Ей. Виж къде съм. Ей! Всички имам. Добре, але в другия епизод може би. Или сега. Не, тук да завършим поне земната платформичка. Айде, мърза, тръгвай да копаш Cobblestone, миньон. Айде, миньон. Сега ще изхъби кирката. Когато се изхъби кирката, спирам да копам. Не направи нова кирка. Не. Хората искат по-дълъг Що не епизод. си посадил дърво, бе, тапанар? Хората искат по-дълъг епизод. Да, и едва ли ще го гледат целия. Аз гледах един епизод 11 минути. Арррр. А това най-вече колко е? И пак ви напомням, надявам да всеки така ще им бъде рейтинга. 3 лайка, 10 показвания, нов епизод. За всички, които не са наясно. 3 лайка, 10 коментара, нов епизод. Какви 10 коментара, бе? Да, и аз ти го осъзнах. 3 харесвания, т.е. 3 лайка. Пак ще да казвам 2 коментара. 3 лайка, 10 гледания и нов епизод. А те е най-добре. Махай се, бе! Сега. Ури, бе! Дай ми Cobblestone. Миньон, дай ми Cobblestone, който си събрал. Ако искаш да си разменим местата, ти да строиш, а пък аз да копам. Сега ще Искаш ти дам ли? един сърдечен подарък. Искаш ли да го видиш? Къде е той? Обичам те, Митко. Ожени се с мен. Виж къде го сложа на едно почтено място. Не, бе, тапанар. Той заслужава да бъде тук. Ще направя хляб. Ау. Ще си го изям. Дай ми кирката. Изхъби се. Да, чакай. Колко камък имаш в себе си? 4, сложих го в честа. Дай ми едно. Дай ми два Сложих го камъка. в честа, бе, тапанар. Добре, ще направя още една каменна кирка и знаеш какво ще бъде последното? Значи да заоградим тук с стон шобове. Мато фато джентльмен. Фото, значи, на теб ти е не? Добре. Значи, аз събирам, когато събера 20 Cobblestone, ще кажа да ги Ами слабо, бе, аз ще го заграда. Добре, аз събирам
Cobblestone, значи, виждаш как съм започнал, нали? Около тело, около и цялото, видя ли? Да. А пък втори, а пък в Сега третия, ще направя снимка как ти копаш и аз си седа и мързелувам. Уоу, лек фейл. а когато ми писне тази Дон, когато ми писне Don't Starve, ще има по-дълги епизоди. 11 Cobblestone, 12, Сега гледам, аз си седа на едно място, си мързелувам, моля си копая отзаде. 13, 14. Аз по време на клип винаги си пускам това да им се вижда чата, ама извън клип ми харесва да го чета. Коментарно. За сега имам... Колко време ти е клипа? Не знам. Да. Добре. 20 колко кабелка? 20. Добре, аз ги правя на слабове. Аз кое се спираше клипа? Няма ти кажа. Ей, Добре, аз тук ще ги поставя. аз ще ги... Добре, щом искаш ти, вземай ги. Сам... Сега гледам и как Люба ще ги поставя. Да не се излигава да ги фърва всичките надолу. Да го направя ли? Не! Спокойно, наново ще събирам 20 Cobblestone, което ще удължава клипа. Дел. Добре, Аха. с кой се спира? Добре, значи колко ти остават? Колко слава? 6, 5... И да! Ей! Завършихме платформичката. Само е така тук. Тънк. Тънк, тънк. Да, беше елегантно. Така, и това беше всичко от От- нас. От нас, да. Абонирайте се за Dark. Абонирайте се за Firefox BG и за мен. Go